Най-добрият начин да разберете какво ще е бъдещето ви е да го сътворите сами. Предаването Имам идея на TV1, което стартира на 1 октомври, ще ви запознае с европейското финансиране от А до Я. В България липсва национална стратегия за усвояването на 16 милиарда евро, които ни отпускат европейските фондове. Усвояваме само много малка част от тях, а другата връщаме без да се използва. Ние искаме да ви разкрием пътя на безвъзмездните европейски пари до всеки гражданин, всяка фирма, всяка институция и всяка организация. Да узнаете какво, къде, кога и как да направите, за да финансирате вашите идеи. Да разберете колко можете да поискате и да обосновете това така, че средствата да бъдат отпуснати точно на вас. Кралицата на проектите Таня Илиева твърди, че всеки, който умее да чете, пише и смята, може да се научи да печели проекти. Като водеща на предаването Имам идея, тя е поканила майсторите на европейското финансиране в студиото на TV1. На разбираем език, с много практически съвети и уроци, вие ще откриете безкрайни възможности за превръщане на вашите мечти в реалност. Бъдете с нас от 1 октомври, за да изградите едно невероятно бъдеще за вас, за вашите близки, за всички българи.